Dobre, čo mňa zase máš aj torpej. Ako čo už je 15 za tati lievka? A ma bunime? Zdravstvo si. Zdravejte, som Šaro Hex i dobre došli v следващия епизод на Scribble. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката да ме следите всеки ден. Също така, в този момент съм на живо в Facebook страницата ми, където ще игра GTA 5 Roleplay и мисля, че целият лайв ще бъде само на GTA. Линк към нея може да откриете долу в описанието, дори да нямате регистрация, може да дойдете и да гледате. А сега, приятно гледане! Хубаво е с това странно име, бе. Аз... Сигурно Шалах Хекс. То си брат? Пише... А. То пише Хадол Хекс. Да, пише Хадол Хекс. Еми, ес липсва, не знам защо. Човека, който най-много даваше зор, го няма. Давам бе, ето на. Ариде! Ето бе, ето бе, ето. Е, брат, ти го направи като... Цено е глътнал диамант. Да. Котото прилича на жаба, а жаба Фокса на извънземно. Аз съм като водокупа. Рунд първи, директно да откажем монстъра. Ето това е физиономията. Майко! Това ми прилича на Спонджи Боб. Да, верно, малко по лице прилича на Спонджи Боб. Брат! Това е трол фейс! Е, това не му е кожата! Е, така е чуден. Бе. Е, тук е една бебешка панделка. Седи да му сложим една индийска лилава точка обаче. О, боже, това е все едно температура. Не, това е... Бермудският триъгълник. Едете, вижте, ето той прави така заради това. Заради това, нещо дето е там. Кото и нещо... Дед свети в очите ми. Удри! Ох, монстре! Това няма общо! Има. Да, бе, сигурно. Аз ще няма. Аз отказвам. Сигурно ще е някаква простотия. Да. Ярко. Този е гледал към слънце, че вижте очите. Е, това е монстъра. Много яки очи. Нали? Не забравяй прада. Очилата ли, какво? Или Дедпул ще го правиш? Чакай. Аз смязвам, все едно някой ми е сложил гащиня глава. Да, очудващо. И монстъра, като си отвори устата, излизат от нещо. Едно нещо по-скоро. И на нея ние е майната ти! Въпреки, че го написах грешно. Ба, направи го седмо, я плюс от труда. И да не си монстър, бе, брат, кой искаш? Ох. По-скоро седмо и повръща. Не. Не, изглежда седмо ям маруля, докато го говоря с някакъв. Още не е дошъл Муерет. Какво е това, бе? Чете. Ще го сложа по-скоро в... Не бе, това. Така. Ще разбереш скоро. Какво? Това е метло. А, добре. Опа! Изсъхни. А, не, не е мете. Абе, брат, това е метло, бе, Шерлок Фокс. Е, бе, че ме това е. Леле, да си отворя ли солетките? Или другите солетки? Или това тук дори, което не знам какво е. Абе, брат, ти. Някой е зъл и какво пресне. Ими, мети. Чист! Аз викам лист, викам... Няма какво друго да е. Чакай, защо? Оооо! Само трябва да го видя в нета това, стой. Чиния е! Е, нормална чиния или тя ще чиния? Нормална!
Брат, това ми прилича на колан, не ми прилича на чиния. Това мяза на радиостанция. Кой това? Кенон. Yes! Майната ти, Добре! Това беше по-лесно, отколкото очаквах да го познаете. Да, са бояди си... Шарафок, станете ли мяза на... отрязана част от крак и това да, да вътре да се кости? Да! Същото! Иди ще оттък, да, също. Ето, направих го! Това не изглежда толкова неапетитно, мяза на мяза напълно. Такви зеленчуци. Интересна дума! И сега, бай монстъра! Седете, това ще ви хареса. Остете ми да го направя до край. Не го познайте от началото, бе, заплеси. Ма че си прост! Слон. Знаеш ко? Айде, майната ти. Това прилича на призрак! Е, как не е хубот? Е, на, оп! Е. Добре, брат, това крава ли е твой? Мамут. Браво, Васе, аз ти казвам едно, той прави друго. Е, брат, написах буквално само две думи, които можеха да са. Откъде да знам, че ще е това? Чаша. Бутилка, да. Ама аз няма дори да го пиша, защото ще ме минете и двамата като го пиша. Е, добре, не е това. А, не. Твар! Едно специфично нещо ето тук, как се нарича? Може ли само да го направиш? Правиш пил. Може ли поне да го, да го сложиш? Е, сложи го, бе. Да, бе, да. Сложи си предпазителя. Да, бе. Абе, мокни, бе. Няма кой, как ще стреляш с този пистолет? Ти не му си пухнеш там пръст. Да. Ще го сложат така. Отгоре ще има някакъв кораб. Това ще е Хитлериум. Какъв кораб, бе, брат? Това е Хитлериум. Това не ми харесва. Чакай, направи танковете. Да. Това не е танк. Кой ми пише по Viber, бе, брат? Добре, какво е... Аз отказвам! Добре, какво познам? Аз отказвам! Сериозно ли? Какво е това? Не, няма да ти кажа и не заслужава. Има и... Знаете ли какво ям в момента? Това не е отвратителното нещо на планета. Абе, какво ядеш? Абе, Шерон Фокс, ти си идиот! Да, заради тебе не мога стре пред мен. Най-отвратителното нещо. Така! Няма... И ловец съм! И рибар съм! Не знам нещо, което е готвила баба ти. Не. Какво? Топло киви. Ио. Това е ръкичка. Еми очевидно, да. Така, и тук в тази ръкичка... Пува тетки. Тая е малко с щупена опашка, ма нищо. Така. И тука са... Има едно столче. Къде е ермалък? Не е сьомга. Има едно столче и един човек. Ей така. Стой са, от тука му идва ръката. И това тука... Му е... въдицата. Не е въдица. Чакай да направим. О! Не. Стой сега. Това тук как изглеждаше? Някакво е и такова. И това е влакното. Е, не са много сукани. Монстър е, после ще ти кажа нещо, което ще ти хареса. Какво? Така, това тук е плувката. Оп. Не, всъщност червеното отгоре отдолу ще е сиво. Така. Корва. Корва. Монстър, не котва. Тук ще сложим един червей. Прат. Не! Мога ли да го оцеля, ако обичаш? Добре, супер.
Добре, ще направиш нещо, което да ни подскаже какво е. Ма аз го направих, ама вие... О? Аз го направих преди! В момента си правя детайли! Чай сега да направим... Така... Не, това е твърде кафяво. Добре, това заприлича на лайно за вода. Добре, да ще го оставя бяло. А, нека му направим стола. Нека му направим един панталон. И така... Омага, как се сети, бе? Опа... Монстъре, знаеш ли кое беше интересното? Кое? Че ти каза, че си го написал, а не го беше написал. Ти каза, написах стръв, написах това, ти не беше написал стръв. Е така, много ме кепиш, като казваш. Айде пак бай монстъра рисува. Какво? Ето това е твърде лесно. Брат, ти ако искаш почни от козината му, не знам. В смисъл, защо почваш от най-очевидното? Добре, ще почвам от пишката. Добре. Леле. Моля те, запомня. Не запомняй вътре, не си я запечатал като хората. Не си я запечатал. Добре, бе, не я е затворил. Защо криеш? Добре, да речем вътре има всякакви плодове. Купа с плодове. Банан. А, салата. Това не е банан. Има тук едно киви, да речем. Ама не ги казвай! Има още неща. Коце! А. Ми той твърде да лесно го прави. Ох, майко! Майко. Трябва да си нема художници. Ай, дърпай, бе. Кеви ме, как си ме направил с гръбначно изкривяване? Космодиск ми трябва. Гръбначният стълб ми е избягал от краката. Защо е толкова чел? Опа, защо написах в женски род? Тук има нещо друго. Хартиена лодка. Не. Сянка. Това е монстъра. Защо съм сянка? Чуд си сянка. Нисък. Това е отражение, бе. А. Това нещо е направено от камък. От камък? Ти малумен ли си? Да. А. Какво? Само ще ти кажа, че това е най-малумното нещо, което съм виждал и не е от камък. Глина е. Не от глина всъщност. От какво беше, бе? Не съм сигурен за това, просто казах. Не помня какво се правят. Скулптура е! Единствената дума, която не познах до този момент. Не забравяйте да кликнете, Васил. Да, да. Котото живее тук някъде. Как не? Брат, не, моля ти, защо му направите как главата на лъжа? Моля ти, не. Край брежие. Как направи толкова? Виж му главата, опри я веднага. Каква глава, бе? Все едно си сцепи от Добруджа на две. Това е... Брат, на упри Добруджа. България. Верно ли? Да. Червена. Тук някъде е и Гърция. Не знах, че имаме толкова малка част. Територията се върна към Турция. Така. Да, тук някъде е и Турция. Ама... Нас ни интересува то... друго. Нас ни интересува друго. Монстъра май се сети. Да. Така, Гърция. Тук е само да ти кажа, Албания. Не граничи баш така с Гърция и Турция. Абе, знам, че не е точно така границата, ама става. Прави Макето и не го напреди е част от България. Тук е Македония, а, добре. Цепи Македония и напреди част от България. Атка. БГ. Атака. В. Я напреди сега и...
И... Все равно ще е някакъв... Това го служи като клик. Ей, монстъра ме гони, бе! Тая твар мръсна! Последен рунд започваме! А, не! А, не, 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 не го кихвайте, не го кихвайте, не го кихвайте, ей! Това е специално подарък за Алекс. Yes! Добре, че те слушам в Майнкрафт, като ми говориш. Да, добре, че ме слушаш, ти гад такава. Е, аз слушам всичко, ле, какво е това, бе? Майко! А, ще бъде в синьо. Удри! Чао. Той се отказа, защото видя, че няма шанс да спечели. Монстър е! Кой искаш? Що се отказа? Беше лесна думата. Абе, лесно. Не, извивка ли да напиша? Какво? Синьо, извивка ли да напиша? Не. Морско конче. Така. Дай да, дай да, дай да, дай да, дай да! Не, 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 не. Това е монстъра. Искам да се догледаш до край. Това е монстъра. Дай да. Преди да спечелим, дайте да, да го кикнем. Не. Монстъра. Нали малко са ти дълги ръцете тук, ама нищо. Така. Ти нормален ли си, бе? Виж какво ме направи. Тука си седнал. Защо ръката ми е изчезва по средата на нищото? Така. Това ти е клавиатурата. Сега ще е монитор. Дори няма да го пиша. Така. Тя клавиатурата ти стана като път за съкровище. Не. Тя си е такава, споко. Така, това ти е монитор. Чай, че трябва да го гледам перспективно някакво странично. Така, това ти е монитор. Това ти е масата върху която ти е монитор. Не си написал компютър. Тука ти е дивана. Ето така. И играеш... Много по-голям е. Дивана е по... What? Дивана е по-голям. What? И много се ядосваш. Другия ми монитор. Много се ядосваш. Тука си почервенял чак. Напрегнат ли какво? Не знам. Напрегнат? Не е напрегнат. И тука също си се е такова. И газът ти също се е таковал. Кво е? Ама ти го написам по друг начин. Близо. Не! Браво е! Бати гадните! Айде, айде, Косто печели! Да, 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 Косто печели! Косто е чистите победа, няколко точки, ей! Гадове мръсни! Мале, накрая как ми стролиха само... Тък му щях да си взема първото място и решиха да ми изгонят. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!